За коя година участвате и успявали ли сте до сега вие да извадите кръста? Да, за втора година подред го вадя, иначе съм го вадял 3 години. 3 години сте участвали? Да, 3 години съм участвал, иначе втора подред го вадя. То по-миналата година не се скачаше, защото беше студено времето. Какво ви мотивира да участвате редовно вече за трета година? Тръпката най-вече, студената вода от всички хора, от заименниците най-вече. Са живи и здрави. Какво ви помогна да спечелите днес? По-лесно ли беше или по-трудно от миналата година? Ами, еднакво трудно може би, защото конкуренцията е голяма все пак. Ема късмет, който той е. Кое е решителното? Може би бързия старт? Ами, и двете може би. Бързия старт, плуването. Опита във вода най-вече. Вие имате ли такъв? Еми имам, да. Аз съм роден тук по морето и съм постоянно във водата, лятото, цяло лято на морето. Представете ни се имената, на колко години сте, с какво се занимавате, тук в каварна ли живеете? Андриан Сократев се казвам, от село Българево, на 23 години. Работя като пожарен кар в град Балчик. Предпочетахте тук в каварна да се хвърлите? Да, защото тук се събират повече хора и по-интересно става. Значи в България няма толкова хора. Скачат един или двама, нещо такова. Какво ще пожелаете на този светъл християнски празник на всички наши зрители и слушатели? Всички са живи и здрави. Честит имен ден на всички именици.